Добре, хайде да се захващаме с днешната тема. Ще си говорим за 4 основни начина, по които хората изкарват пари. И внимавайте, защото това е една концепция, която може буквално да преобърне цялата представа за работа, за доходи и в крайна сметка за постигането на истинска финансова свобода. Преди да се гмърнем надълбоко обаче, нека си зададем един въпрос. Представете си за момент, ако времето и парите не бяха никакъв проблем, ама никакъв, с какво бихте изпълнили дните си? Какво е онова нещо, което би донесло най-голямо удовлетворение? Опитайте се да запомните отговора, защото той е ключът към всичко, което предстои да си кажем. И така, идеята, която ще разгледаме, идва от Робърт Кийосаки. Според него има 4 начина, по които може да се печелят пари. А сега чуйте, най-интересното е, че повечето хора знаят само 2 от тях. Представете ли си? Движат се в тези 2 потока без изобщо да подозират, че има и други, които водят до коренно различен живот. Тази цялата рамка се нарича квадрант на паричния поток. Звучи сложно, но всъщност е много просто. Разделя всички ни в 4 категории според това, откъде идват парите ни. Хайде да видим как изглежда. Ето го и самото разделение. Вижте сега. От лявата страна са наемните работници и самостоятелно заетите. И тук идва шока. Това са цели 95% от хората. И какво правят те? Разменят най-ценното, което имат – времето си за пари. А отдясно, там са собствениците на бизнес и инвеститорите. Те са само 5%. 5. И тяхната стратегия е абсолютно различна. Те не работят за пари, а карат парите и системите да работят за тях. Контрастът е, огромен. Добре, хайде първо да надникнем в лявата страна на този квадрант. Да видим какъв точно е този капан, в който, както видяхме, се намират повечето хора. Така, наемният работник. Класиката, нали? Работа от 9 до 5. Има сигурност, да, обаче тя си има цена. Продаваш 8 часа от деня си, плащат ти за 8. Искаш повече пари? Супер, работиш извънредно. Или си намираш втора работа. Само че деня има само 24 часа, нали? Рано или късно удръж тавана. Просто нямаш повече време, което да продадеш. Времето е крайният лимит. А сега чуйте една наистина стряскаща световна статистика. Замислете се само за момент, защо точно в понеделник сутрин? Защо в началото на работната седмица стресът стига своя пик? Това говори много, нали? Разкрива какво огромно напрежение всъщност се крие за този начин на живот. Следващата спирка вляво – самостоятелно заетите. Говорим за лекари, адвокати, фризьори, хора със собствен малък магазин. Знаете ли кое е тяхното мото? Ако искаш нещо да е свършено както трябва, свърши го сам. И в това е проблема. Те стават роби на собствения си перфекционизъм и бизнес. Не работят по 8 часа, а по 12-14, защото ако спрат, всичко спира. Приходът спира. Те не просто имат работа, те буквално притежават работата си. И тук има една история от източника, която го илюстрира просто перфектно. Представете си един хлебар в Царево. Човекът работи 25 години. Неуморно. Да, спечелил е добри пари, построил е къщи на децата си, всичко както трябва. Обаче го питат: добре бе, човек, обиколи ли света, видя ли нещо? А неговия отговор? Кога? Целият му живот е минал в един малък доброволен затвор, в който той е и затворникът, и пазачът. И така, стигаме до извода за цялата лява страна. Решаващото тук е, че единственият актив, който носи пари, е самият човек. Неговото време, неговата енергия, неговите умения. И ако този актив се разболее или просто реши да отиде на почивка, какво се случва? Всичко спира, доходът спира. Толкова е просто. Добре, стига толкова за лявата страна. Хайде сега да се преместим вдясно. Да видим как мислят и действат онези 5%. Какво правят те по коренно различен начин, за да стигнат до свободата? Но преди да продължим, трябва да си изясним 2 абсолютно ключови понятия – актив и пасив. Супер просто е. Актив е нещо, което слага пари в джоба, а пасив е нещо, което вади пари от джоба. Разликата е, фундаментална. Хайде да го видим с няколко прости примера. Да вземем една кола. Ако се ползва само за лични нужди, какво е тя? Пасив, разбира се, иска пари за гориво, поддръжка, застраховки, само вади пари. Но същата тази кола, ако започне да работи като такси, се превръща в актив. Започва да носи пари. Същото и с апартамент. Ако се живее в него, той е пасив. Но ако се даде под наем,
А тогава вече е актив, който всеки месец слага пари в джоба. Просто, нали? И точно тук е разликата. Хората от дясната страна на квадранта се фокусират изцяло върху едно нещо – да придобиват активи. Собствениците на бизнес, например, не работят в бизнеса си, а създават системи. Да кажем, верига ресторанти. Тези ресторанти работят и носят печалба, дори когато собственикът е на Хаваите. А инвеститорите, те правят нещо още по-хитро. Карат парите си да работят за тях, като купуват активи, акции, имоти, бизнеси. Добре, теорията звучи страхотно, нали? Но веднага идва въпросът как по дяволите се минава от ляво в дясно. Ето тук източникът дава един конкретен пример за превозно средство, за система, която може да помогне за този преход, и това е възможността с LNR. Преди да стигнем до там обаче, нека видим малко сурова реалност. Едно число. 90%. Просто запомнете това число. Да, точно така. 90 от всеки 100 традиционни бизнеса, които стартират днес, фалират през първите 5 години. Рискът е колосален. Идеята, представена в източника, е, че бизнес модел като този на LR на практика елиминира този риск. Защо? Защото нямаш огромни първоначални инвестиции, нямаш наеми, нямаш заплати, които да те смачкат. Според източника, пътят на растеж е представен доста ясно. Стъпка по стъпка. Първо, целта е да се създаде един малък допълнителен доход. След това обаче, твърди се, че само за няколко месеца този доход може да нарасне съществено. И оттам нататък, разбира се, потенциалът продължава да расте. И тук идва въпросът за $1 милион, нали? Кое е по-умното? Да работиш повече от 8 часа на ден за 2200 лева или да инвестираш 2 часа в изграждането на собствена система, която да ти носи същите тези 2200 лева? Ето това е. Това е голямата разлика в мисленето между лявата и дясната страна. Разбира се, за да не звучи всичко прекалено лесно, такъв път не е някаква магическа пръчка. Не става с щракване на пръсти. Изисква се определена нагласа, изискват се определени качества. И тук трябва да сме абсолютно наясно. Не става въпрос за някаква схема за бързо забогатяване. Не е билет от тотото. Истинският успех тук изисква самодисциплина, постоянство и може би най-важното от всичко – желание да се учиш. И да промениш мисленето си, да спреш да мислиш като наемен работник и да започнеш да мислиш като собственик на система. Знаете ли, обикновено да изградиш успешен бизнес от нулата, това отнема около 10 години. Десетилетие. Голямото предимство на система като тази, според източника, е, че не започваш от нулата. Стъпваш на готова, доказана структура, работиш с опитни ментори. И се твърди, че точно това позволява целият процес да се съкрати драстично, не за 10, а за 1 до 3 години. И така, кръгът се затваря и се връщаме към онзи първи въпрос. След всичко, което си казахме, след като видяхме 4 потока на парите, въпросът е в кой от тях иска човек да бъде. И по-важното, има ли план как да стигне там? Защото, както стана пределно ясно, бъдещето ни не е въпрос на късмет. То е въпрос на изборите, които правим днес.